Здравейте отново! Добре дошли в моята YouTube рубрика „Открито за пластичната хирургия“. Аз съм доктор Комицки, работя в Royal Plastic Clinic в София. Днешната тема, която бих искал да засегна, е една утвърдена операция в световен мащаб, както и в България, каквато е липосукцията, но в нейния вариант в съчетание с липофилинга. Това е трансфер на мазнини от собственото тяло. Сега, липосукцията е широко използван метод за обработване и за премахване на подкожни масни натрупвания в проблемни зони. Това е много важно да се знае, защото само така ще имаме изключителни резултати, ще имаме задоволство на пациента. Това не е операция за отслабване. С нея се въздейства и се премахват подкожни масни натрупвания в определени зони, като се подобрява силуета. Важно е да се знае, че там, където са премахнати успешно тези мазнини, не се натрупват повече, защото по абсолютен брой масните клетки се редуцират, т.е. няма как те да се разраснат наново. При спазване на определен режим след оперативно, като цяло организмът поддържа нормална телесна маса и няма натрупване на мазнини пък в други зони. Това е нещо, което така съм чувал през годините, което не е вярно. Белезите от липосукцията са практически незабележими. Те са много малки отворчета, които са като петънца по тялото и не би трябвало да бъдат проблем. Операцията като цяло, дори малко по-голяма липосукция, не е болезнена. В следоперативния период се дават обезболяващи, чувства се леко като мускулна треска. Важно е да се отбележи, че се носи еластично бельо, което превентира отоци, хематоми, помага на кожата в зоните на липосукция да стегне и общо взето от пациенти знам, че носенето на това бельо води до така повишен комфорт на зоните относно болката. Когато се прави една определена техника хирургична по време на липосукцията, може дори да се въздейства на проблемни зони, като зони с стрии, зони с целулит, което не е маловажно. И нещо, което е така особеното като тема в днешната дискусия, е липофилинга, т.е. трансфера на мазнини, което може да се направи по време на операцията за липосукция. Т.е. материал, който се взима от пациента, се обработва по специален начин, подготвя се за реинжектиране в зони, които се нуждаят от скулптиране, от повишаване на обема си. По принцип, най-често в областта на лицето, за оформяне на седалището, така нареченият един вариант на бразилски лифтинг. Тези масни клетки, които са подготвени, те се инжектират, автотрансплантират в тази област. Общо взето при добре направен липофилинг, зоните остават трайно уголемени, трайно оформени и масните клетки са оцелели, те преживяват на местото си и резултатите са хубави и дълготрайни. Така че съчетанието на липосукция с липофилинг е един модерен метод от много пластични хирурзи по света, наречен липоскулптура, за оформяне на силуета. Това е, което бих искал да споделя с вас за този метод. Надявам се да има и други зададени теми, по които да се направят видеа и да ви бъдат представени. Благодаря ви, до скоро!